Локдаун за цялата страна от понеделник за 10 дни. Какви мерки ще сработят за бизнеса? Питаме финансистът Любомир Дацов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Това, което чухме от министъра на икономиката. Много бързо ще изготвим, няма да спим цялата нощ, така че да стигнат парите бързо до бизнеса, този затвореният бизнес. Какво да коментирам? Кое би сработил извън изборите? Знаете ли, тя реакцията трудно може да бъде навременна или нещо, кой знае колко да се спасява. По-скоро импликацията, нали, за мен е чисто психологическа. Нали, неуверените действия на правителствата, сутрини хора, които общо взето се чудиш дали са лекари и не искаш да ги гледаш вече, защото всъщност искаш да чуеш неща, които би трябвало да са стандартните. Нали, организацията на работа, да има някаква предвидимост на нещата от здравна гледна точка, какво ще стане. Ти не искаш да слушаш, нали, непрекъснато някой как те плаши. И същото нещо се отнася и за този бизнес. Бизнес е това, което казват. Те искат да имат някаква предвидимост и някакъв малък по-хоризонт. Наясно се, че няма как да не спазват здравните мерки, защото в край на краищата заведенията по някакъв начин, особено когато що се отнася за заведенията, нали, те са някакъв начин, където има струпването на хората при такъв тип заболяване, нали, пандемия. Струпването на хора на едно място не е препоръчително. Така че естествено е да има ограничения. Но това, което се случва, първо, ние пазим болниците и свръх капацитета, защото те нямали капацитет. Само че аз, какъв ми е проблем, нали, ще си плащам данъците. Всъщност, данъците си ги плащаш точно в един момент, когато имаш нужда, ти да получиш тази нужда, а не да пазиш капацитета на болниците. За една година и половина някой трябваше да има някаква ориентация какво се случва и този капацитет да е адекватен или нещо да е направено. Толкова много предложения имаше, ако щете, дори за COVID болници, нали, да се направят чисти, че така трябва да бъде. Да са чисти от COVID. Да, и в край на краищата, действително, и в здравния сектор, и в бизнеса трябва да има някакъв предвидимост и в това отношение просто колегите, собствениците на заведения или тези, които ги управляват, са абсолютно прави, че не може напред-назад. Всичко това струва доста пари. А парите стигат ли до бизнес? И тук не говоря само за 75/0. Извинявай, задавате ми въпрос, който не предизвестен. Риторичен въпрос. Факт е, че самия бизнес е крайно недоволен. Да, с времето нещата малко се подобриха, но се още продължава да има, незнайно защо трябва да има проблеми. Много хора се оплакват и от селективност, в край на краища, защото излиза министър на икономиката, казва, че парите се стигат до всякъде, след това излизат едни хора, или поне през социалните мрежи се вижда, че има страшно много недоволни. Тоест, явно механизмите у нас продължават да бъдат несъвършени, а пък и в битието ми, с това, което се занимавам през по-голяма част от времето, наскоро в мрежата на фискалните съвети правихме един общ преглед, всъщност тъй наречен фискал монитор, което е официалното издание на мрежата на европейските фискални съвети. Излезе преди една седмица и в рамките на това пролетно издание ние се опитахме да съберем данни за мерките, които са били в различните държави. За съжаление, статистиката в това отношение е безобразно. Не си го представям, че все пак е толкова трудно да кажеш какви средства си отпуснал, за какво, индикаторите за изпълнение на тези мерки, доколко хора са достигнали, какво се е случило. В край на краищата... Ето тук управляващите казват, даваме еди колко си милиарда. Те са стигнали до бизнеса. Бизнеса излиза и казва, да, до нас са стигнали само 250 милиона към този момент. И има диспропорция. Аз мисля, че и друг път съм ви разказвал един вид за индианците. Той мисля, че от една детска книжка за индианци. Нали, имаше там в детската книжка двама трапери, един висок и един нисък, и седят и пушат лулата с индианците и разказват на индианците как белия баща във Вашингтон иска да им даде всички тикви в прерията, целият дивеч в гората, а отсреща индианците стоят и цъкат доволни, защото никой не е искал толкова много да им даде. Има голяма разлика
разлика с това, което стига до хората и до бизнеса и това, което щяло да бъде сега бързо. Това е обещанието преди няколко часа. Говорен. Между другото, много по-важно според мен е да гледаме това, което предстои, тъй като ние в момента сме в предизборна ситуация. Част от неуредиците в момента, които съществуват и слабата работа на администрацията, слабото политическо поведение на правителството, ако щете, неадресирането на време на проблемите всъщност, в край на краищата се решават на това, което предстои и всеки трябва да си направи една сметка, доволен, недоволен ли е, може ли да продължи да живее така. Да вземе, Финдатов, всеки трябва да вземе решение да за себе. Успяхте ли да видите предизборните програми? Аз точно с това се занимавам последната една седмица. Общо взето, как изглеждат доходи в тези предизборни програми? То това е, извинявайте. Финансова политика. Някакси... Защото така изглежда на хората. Когато обещаеш по-висока заплата, е малко популистично. Пак ще се върнем на индианците. Когато нещата опират само до това, какво ще ти обещая, а не гледаш всъщност капацитета на хората, които обещават, дали имат капацитет дори да си направят политическа програма, защото някои партии нямат и такова нещо в момента, т.е. две седмици преди самите избори. Между другото, такова нещо аз поне не си спомням да се е случило, а макар и да не участвам като политик, следя нещата отстрани като експерти. Такова нещо не си го спомням. Но колко по-простено... Има партии без политическа програма. И то може би, защото хората не ги четат тези политически програми. А трябва. То, част от проблемите е това, защото някой си мисли, ако погледнете, хората избират по симпатия. А не по това, кой какво може да направи и дали реално може да го направи капацитета. А пък и в край на краищата не е въпрос само да се идентифицираш физически с някой, както много често се случва в България. Ти трябва да се идентифицираш с този човек, дали ти защитава интересите и дали в край на краищата, харесвайки ти на теб, защитава това, което е за теб. Имам предвид децата ти. Защото в края на краищата, когато ти правиш нещо, което е с един много къс хоризонт и изборът ти е, води до това, че общо взето децата ни не стоят в България, общо взето, какво трябва да направиш? Това е друг начин на мислене. Друг начин на мислене, но ако го нямаш този начин на мислене, в края на краищата няма на кого да се сърдиш. Да се сърдиш за това, което се случва. Трябва ли да се пипа данъчната система в България? Виждам, управляващите казват категорично не. От друга страна, опозицията казва, трябва да се пипа данъчната система. Те даже в момента, не знам дали разбрахте, предложиха данъчно облекчение за бизнеса, пари на всяко семейство по време на локдауна. Само по себе си това работи. Дори включително и намаляването на данъците, защото това е най-лесният начин да достигнат мерките до хората. Това се случи в Съединените щати, случи се на много други места. Намаляването на данъците в локдаун или даването пари на ръка, независимо под каква форма са, работещи мерки. Те са, общо взето, стабилизират ситуацията. Но на мен, аз пак продължавам да съм си малко мечтател и ми се иска през тия програми да видим и какво предстои, защото тази ситуация тя би трябвало да се оправи в следващите, ако не 6 месеца, една година, година и половина. Но има ли мерки за справяне след, в тези предизборни програми? За това как ще живеем след COVID, когато сме в икономическа криза? Всъщност, огромната част от програмите са, аз както му казвам, old fashion. Повечето тези програми, може би само две от, ако кажем, че има 6 водещи партии, които в момента, може би, според социологическите прогнози ще намерят място в парламента, може да се каже, че само две от тях имат поне част в програмата си, която има малко визионерство. Почти всички останали предпочитат стария начин на това, което вие започнахте. Толкова ще дадем, това ви обещаваме, чисто секторни програми с определени мерки. Друг е въпросът дали много често те не кореспондират една с друга. Намеренията в едната част на програмата... Нямат общо с другата част. От гледна точка на визия, защото не може да си много пропазарно ориентиран в единия сектор, па в другия да си точно в обратната посока. Може би, за да се харесаш го правиш. Може би, това е целта. Но в край на краищата, например, ако говорим за програмата на ГЕРБ, аз като започнах да чета, нищо, че закъсня,
нали, тя беше една от програмите, които закъсняха. Първата част, честно казано, казах тези, преосмислят нещата, гледат в друга посока и демонстрират, че след като 10 години са управлявали страната ни, всъщност вече доста са научили и могат да поведат нещата в друга посока. Ама това беше първата част. И нали, като коя стигнахме, част ви разочарова? Стигнахме до третата, където са си секторните политики и където нещата се обясняват как ще бъдат направени и виждаш, че общо взето всичко опира по-малко повече от старото. И всъщност министрите, които са писали видимо третата част, трудно могат да излязат и да влязат в обувките на хората, които явно гледат малко по-стратегично, колкото първата. А какво пише в програмата на БСП? Там направи ли ви нещо впечатление? БСП, според мен, за съжаление, са го докарали там, че, например, на Демократична България програмата, която е в социалната част, е много по-богата, много по-модерна и, според мен, доста по-добра. Нали, някак си БСП трудно са излезли и са останали в, пак ако трябва да използвам думата, старите си бутуши. Ти казват всичко, което пише в Визия за България, сега в новата програма, това е решението за България, ама ние сме в COVID ситуация. Става въпроса, програмата им някак си е, тя е с стари думички, използвани са клишета от преди 10-15 години. Тя е чисто секторна програма, няма никаква модерност в нея от гледна точка на интегрираност, на показване на визия, на къде ще се движат нещата. Доставим, че вътре е пълно с създаване на предприятия, комитетчета, всякакви други неща, които по-скоро биха затруднили работата, освен че изискват държавни предприятия нови в всеки един сектор, пипат данъците. Общо взето, според мен, програмата на БСП изглежда най-стара, най-немодерна и едновременно с това доста необвързана, защото от една страна между приходи, разходи и ангажименти, които се получават, нали, трудно първо може да остане такъв размера на публичния сектор. А запознахте ли се с програмата на Има такъв народ? Да. И? Значи при Майя Манолова и при Има такъв народ, общо взето, нали, това са програми, които са направени по малко по така опростен начин. Общо взето, те са по-кратки и личи, че, например, хората, които са ги готвили, нямат опита, който имат, например, хората в ГЕРБ и държавната администрация, която стои зад тях. Но пък нещо друго, има солидни ангажименти за реформи. И същото време мерките, макар и не толкова подробно описани, разписани и влизане в дълбочина, са достатъчно добри. И всъщност аз смятам, че и двете партии имат управленски капацитет, което е и експерти да го направят, макар и може би малко на брой. Но мисля, че те имат абсолютно реален шанс за влизане в управлението. Например, един сектор, например, който е здравеопазването. Мисля, че е логично да се очаква, например, в тази ситуация, здравеопазването да бъде номер едно. Логично е. Управляващата партия, по много от същото, все едно, че нищо не се е случило. Нали? Здравеопазването в момента, според програмата, им цъфти. Две партии, всъщност, ако трябва да ги цитирам, това е Демократична България и Има такъв народ, залагат много сериозно на реформи в здравеопазването и изрично са подчертали. Според мен, но Има такъв народ, частта за здравеопазването е една от най-силните части в програмата. Господин, аз гледам някои неща, че, нали, от гледна точка и на реформите, защото в България, за да се изпълнят всичките тези ангажименти на партиите, които казват за икономически растеж, за заплати и доходи и така нататък, всичко това минава през правене на реформи. Нали, само европейските средства, които всички очакват, ако не се знае кога ще дойдат, нали, да бъдем коректни. Някои от тях по-рано от една година няма да дойдат. Върт, къде ще има пари за това повишаване на доходите? Което обещават не само управляващата партия в момента. И от БСП обещават, и от ВМРО обещават. Ако се разчита на европейските средства, в
край на краищата той е като при лос от първи род. Нали, като имаш опорна точка, имаш и лош, ще повдигнеш каквото искаш, стига да достатъчно дълго. В момента, действително, поне в първите три години ще има огромна концентрация на външен ресурс от Европейския съюз. Друг е въпросът, че ако погледнеш стратегиите на повечето партии, няма как да бъдат усвоени тези средства, защото в момента няма ресурс в България, няма капацитет, няма достатъчно хора, за да усвоят тези средства. Представете си, че за да се случи усвояването на тези средства, трябва да се увеличат два пъти строителните фирми. Откъде ще се вземат работници? То няма хора. Да. А там ефективността... Те се молят строителните фирми на работниците. Трудно се получава. Така че аз съм убеден, че, например, икономически растеж свободно всеки може да го обещае и ще го изпълни, ще бъде по-добър, отколкото последните три години. Малко по-висок. Просто защото идват ресурси, те се концентрират и простичко ще се отидат в икономиката. Друг е въпрос какво въздействие имат и колко дългосрочно ще оказват въздействие върху икономиката. Нали? Това не го третираме. Но големият проблем е вече да имам растеж на 6-7%. И това става с две неща, които общо взето са малко третирани в програмите на партията. Предприемачество и инвестиции, чужди инвестиции. Без чужди инвестиции и без освобождаване на духа на предприемачеството, което общо взето някак си е, според мен, е потиснат последните години, десетина години, просто няма как да се случи този изпреварващ икономически растеж над 6-7%. Независимо дали ще дойдат европейските средства или не и какво ще се случи. Иначе ще си се движим в рамките на това, което имаме в момента. Между 3 и 4% икономически растеж, зависимо от икономическия цикъл. И ще обещавам увеличение на минималната заплата, но с малко. А господин Дъцов, а за пенсионерите, виждаме и там помпозни обещания. 700 лева минимална пенсия в рамките на няколко години. Значи, много малко партии се ангажират с правенето на някаква реформа. Всъщност, бих казал, че ако погледнете управляващите, почти са избягали от... да говорят за пенсионната реформа, какво ще направят. Те казват, ние продължаваме това, което беше прието 2016-2017 година. Но пък и БСП и ВМРО говорят за преизчисляване на пенсиите. Това бил верния път. Това не е... Това няма да реши проблема. Нали, това е някакъв натрупан текущ проблем, но генералният проблем на пенсионната система е, че всъщност има много малко хора, които внасят вноски и много пенсионери. И всъщност пенсията няма как да бъде много по-различна, около 40% от работната заплата, ако сравняваме тези коефициенти за наместване. Единственото нещо е, което трябва да се правят реформи. Трябва да се правят реформи с втори и с третия стълб. И общо взето мисля, че една или две партии всъщност намекват отново Демократична България като цяло има доста по-ясна визия спрямо останалите партии и ангажимент в тази сфера и действително и ТНА има такъв народ. Също се ангажират с реформи. Освен преизчисляването на пенсиите, защото това почти всички са го направили по една или друга форма. Господин Дъцов, а това прави ли ни по-богати? Над 61, близо 62 милиарда има депозити в банките. И какво от това? Какво показва тази тенденция? Какво може да освободи тези пари? Ами... Тази тенденция не е само българска. Видяхте информацията и от ЕЦБ. Много е трудно да се коментира това нещо. Първо трябва да се види структурата. Не е въпрос само за размера. Размера не е нещо особено от гледна точка големината на икономиката, на българската икономика. Да, но депозитите растат. Трайно. Да, депозитите много или малко растат, ама те растат в определени области. Една голяма особеност, че някои хора държат като физически листа, фирмени депозити и така нататък. Но ако погледнете специално последната една година, тези депозити, които са малките, т.е. на хората с ниските доходи, те почти изчезнаха. Тоест, има преструктуриране и определено неравенство. Това, което се вижда в други страни. Да, това е огромният проблем. Може би, действително, трябва да има сериозна дискусия за неравенствата и как се лекуват тези неравенства. Защото аз, например, само декларативно твърдя, че... ще оправим неравенството, как не знаем. Не, аз твърдя, че, например, модела на преразпределение на селскостопанските субсидии и модела на управление на обществените поръчки, концентрацията в много малко фирми,
които имат достъпа и след това въздействието върху цялата икономика следствие на тези решения е създало много повече неравенство, от което да е вид данък или схема в публичните финанси. Защото нали, дискусиите обикновено казват, ще променим подоходния данък и ще решим проблема с неравенството. Глупости. Големият проблем на неравенството е достъпа до здравеопазване и достъпа до образование. Нещо, това е нещо, което го виждаме в трябва да се реши ли? И да се... Като... Моля? Нещо, което го виждаме в Северозапада ли, когато говорим за неравенство? То е основният проблем. Общо взето, като отидеш в Северозапада и видиш хора без зъби масово. За това става въпрос. То не е въпроса само на доходите. То е въпроса да им осигуриш и бъдеще на тези хора през неравенствата. Защото те неравенствата се трупат в един момент, но всъщност ти трябва да дадеш една добра държава, дава възможност на своите граждани да направят нещо за себе си. И това минава именно през образованието и здравеопазването. Благодаря ви и до нови Благодаря срещи. Благодаря и аз. Благомир Дацов пред Дънят Унер. Сега следват рекламите ви. Останете с нас.